Здравейте, господин Тотев, здравейте и вие, общински съветници в община Сандански. Вие явно не осъзнавате, че сте поставени на тези постове от гражданите на община Сандански, за да работите в техен интерес, а не за интересите на олигарси. Вие се държите не като демократично избрани представители на местната власт, а точно като местни феодали, мислещи се, че са над закона и могат да си правят всичко на съответната територия, но този път сбъркахте. Имайте предвид, че ние може да сме жената, която ви чисти кабинета, секретарката, която вдига телефоните ви, вашият портиер, продавачът в магазина, от когото си купувате хляб. Ние можем да сме навсякъде и всеки. Вие сте длъжни да предоставите решенията в ръцете на хората, за ваше и тяхно добро. Ако ви е страх да не загубите работата и протекциите си, ние ще ви дадем съвет. Докато скучаете, засадете нови 100 дървесни вида на мястото на грозно отсечените. Така поне ще има някаква полза от вашия мандат, но пак няма да възстановите стореното на природата. Ако веднага не спрете да работите за чужди интереси, по-добре си подадете оставките сами, за да не ви ги дадем ние, народа. Не е здравословно. Спрете да лъжете нагло хората в очите. На 26.04.2012 година вие сами сте одобри проектът корекция на река Санданска Бистрица, както следва. 1. Андон Славчев Ризов против. 2. Антон Бориславов Цанев за. 3. Аспарух Ивананов Костадинов за. 4. Атанас Славчев Стоянов за. 5. Благой Димитров Дончев против. 6. Валентин Любенов Атанасов за. 7. Вангел Йорданов Анталавичев против. 8. Георги Илиев Синански против. 9. Георги Христов Бамбалов за. 10. Георги Руменов Трайков за. 11. Димитър Георгиев Стаменов против. 12. Димитър Любенов Стеноев за. 13. Димитър Любенов Стойков за. 14. Димитър Сотиров Кехайов за. 15. Емил Иванов Терзийски въздържал се. 16. Живко Кирилов Иванов отсъстващ. 17. Звездан Димитров Гацев за. 18. Зорица Тошкова Органджиева против. 19. Иван Борисов Николов за. 20. Кирил Андонов Котев против. 21. Николай Димитров Шаламандов за. 22. Петър Василев Додошев против. 23. Петър Леонидов Петканин за. 24. Светослав Димитров Иванов за. 25. Таня Цветкова Илиева Стоянова въздържал се. 26. Тони Димитров Ангелов за. 27. Христина Николова Москова против. 28. Явор Иванов Аргиров за. 29. Янко Димитров Ангелов за. С поименно гласуване от 28 гласували общински съветници, за 17, против 9, въздържали се 2. Така че спрете да се оправдавате, че са ви го наложили отгоре. Безочието ви мина всякакви граници с погребването на най-красивия парк в България. Наглостта ви не спира до парка. Кои сте вие да решавате против волята на 82% от хората приватизацията на тяхната поликлиника? Последно предупреждение. Или се вразумете, или слезте от креслата си доброволно, за да не се налага да слезете по друг начин. Уважаеми приятели от град Сандански, не се хващайте на въдицата на депутати и разни партийни интереси, който искат уж да ви организират. Това е поредния пиар, от който нищо няма да спечелите. Така само ще замените един крадец с друг в навечерието на нови избори. На никоя организация не й пука за нашите гори, паркове и граждани. Всичко е само в нашите и вашите ръце. Знаем, че ви заплашват с физическа саморазправа и уволнение от работните ви места, и то в условия на криза, но се замислете, че няма какво да губим, тъй като макар и трудно работа може да се намери, но това, което ще остане, е един лунен пейзаж, който никога няма да се поправи. Явно това искат да ви оставят като наследство правата на община Сандански, а и както е тръгнало и управляват, така или иначе скоро няма да има къде да се работи. Затова се замислете дали въпреки наложения страх да не им поискате оставки, за да го пребъде Сандански, или на принципа покорна глава сабя не я сече. Лошото е, че после пак сече, но когато няма полза вече от вас. Ние подкрепяме и ще продължим да подкрепяме всички, които се борят против измамните и корумпирани политици, власти и олигарси, против плана за заробване на нашата родина България. Ние ще осъждаме и наказваме всяка несправедливост към народа и природата на България.
Не се предавайте. Вземете живота и свободата си в свои ръце. Присъединяват се смелите и честните. Подкрепяни народа на целия свят. Страхуват се корумпираните и грешните. Ние сме анонимните, ние сме легиони. Ние не забравяме. Ние не прощаваме. Очаквайте ни.